Махни се оттам! Здравейте хора, аз съм Бомбата и днес ще играм с моя приятел Вади. Отиди в полето си, бе! Отиди в полето си! Престани да ме удръж! Така, в един ъгъл Магдасче Мартин. Другия ъгъл Вади. Дебела е това, е! Начало! Майка ти дейба! И те сега се обиждат. След малко Мартин ще покаже хуя си. На другия път. Ако сега победи Мартин, ще играе срещу Майкъл Джордан. А след като победи Майкъл Джордан, ще играе... И ето, Мартин победи! Бомбата! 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 Тая е бомбата. Чакай, сега не ме би. Сега си ти Майкъл Джордан. После си Джон Сина. Чакай само да съберем живот. И чакай само да изям малко. Не, като събереш живот, тогава ще бием. Не, ей. Майка ти дейба. Пилишко. Вади очи на бон тере. Ей, бе. Ей, сега ще ти направя нещо. Чакай, отивай във ъгъла си. Отивай в ъгъла си. Какво си взе, бе? Пиле. Отивай в ъгъла си. Отивай в ъгъла си. Не, честно сега ми чакай мен. Един ъгъл, Мартин. А Вади още го няма. Мрете, цигани маймуни. Искаш ли цветенце? Идвам. Не искам, отивай си на място. Отивай си на място. В един ъгъл Мартин. В другия ъгъл Майкъл Джордан. Мри, цигана маймуна. Майкъл Джордан загубва конкуренцията си. И Майкъл Джордан умря. Уау! Сега Мартин ще се бори срещу Джон Сина. Джон Сина идва на мястото си. Учи си Джон Сина на място. Не, Вади, наистина учи си на място. Мри! Аз мра! Чакай! Чакай, ще мра! Отрових се. Отрових се. Аз съм... Чакай, аз съм нуб. Чакай, отивай се на място. Отивай се на място. Отивай се на мястото! Отивай се на място. Чао! Не, отивай се на място, тъп ли си? Майкъл Джордан не иска да играе с... Бомбата! Отивай се на място! Великият Кичи ще се изправи срещу бомбата. Но сега той трябва да отиде на мястото си. За Бога! Чакай, отивай се на място. Вади, отивай се на място. Не можеш да го изкопаеш. Няма да си получи камък. Отивай се на място! Добре. Великият Кичи с Майкъл. Няма да започне докато аз не кажа. Сигурен ли си? Той е мой свят. В един ъгъл Мартин. В другия ъгъл Великият Кичист Джон Сина. И започваме! Великият Кичист не го направи! Не го направи на кейма! А бомбата! Направо го разби! Бомбата! Прави го на нищо! Прави го на нищо! Джон Сина! Махни го! Махни го от терена! Махни го! Умри, копеле! Не живот съм! Бегайте, човечета! Путка, че май... Че на колко живота си? Простак мръсни. Аз съм на 5. Fuck you, Омега!
Честно ли? Да. Кажи ми честно. 6. Аз наполовин. Майка ти дейба шибана. Пак ще се изправи срещу Джон Сина. Но сега... Пак ще се изправи, но сега продължаваме битката, защото той се изправи с толкова рани. Пак е на половин живот. Да, пак съм на половин живот. Ням да ми се измъкнеш! Пак е Омега! То ме направи на 2 живота. Те не мога да излезе. Майка ти. Къде отиде, бе? Ето е бомба. Пиеш телета, бе! Топа! Праса са. Мри, копеле! Не ти виждам, си колко живот. На един? Не, вярно. Аз съм на 0. Аз съм на половина. Мри! Мога да тичам за разлика от теб. Така е, всеки хищник иска всичко за себе си. Съжалявам, но ти умираш. И ето Джон Сина умря. След толкова труд Мартин получава половин живот. И бомбата е на половин. Просто умрях толкова пъти, защото този има доста храна. Айде да таковаме. Паднах! Къде съм? Ето да е бомба. Аз те виждам. Кичиш. Ма на последната битка ти трябваше да биеш. Всъщност ти биеш. Опа, излезнах. Не излезнах, само... Чакайте. Сега ще отида при теб. Чакай! Чакай ме, бе, копеле. Излезна ли? Стига, бе! Удари ме. Аз защо съм толкова бавен? То това ще е клипа за сега. Защо си кликнал, копеле? Така че е по-трудно. Обихте! Напусна играта. Ало? Ало. Ало? Чуваш ли ме? Да. Прибирам се сега към къщи, да взема и да отидем да хапим. Добре, обаче Влади не иска Да идва ли? да пише за това. Ами за какво иска да пише? Ами, иска да играем и аз му казах, добре, 5 минути и тогава почваме. И той каза да. Няма такова нещо да не пише. Айде. Кажи му, че трябва да пише. Ай, следвам. Ай. Чао. Това ще бъде клипа, хора. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, оставете по един коментар, абонирайте се за моя канал и винаги оставете по един лайк. не лайк! Лайк! Съжалявам. Чао.